Преди да започна, искам да ви помоля да не изключвате мобилните си телефони и таблети, защото ако не мога поне от време на време да привличам вашето внимание, няма смисъл да ви лишавам от другите канали на интересна информация. Структурата, всъщност, на презентацията е проста. Общия поглед е, че искам да покрия интересни въпроси, притеснения, теории и прогнози за пазара на подбор в България и в чужбина. Едновременно с това ще искам да покрия някои тенденции, които специалистите смятат, че ще бъдат от значителна важност през идните месеци и години. И накрая ще ви запозная с иновацията HireHype, която стартира днес и за която със сигурност ще ви е интересно да чуете. Част от данните, на които се базира тази презентация, освен от официалните източници, като Евростат и Националния статистически институт, се базират и на проучване, проведено от компания Amaze, от екип на компания Amaze, в продължение на 2 години и половина, за година и половина в Англия, в Лондон, половин година в Москва и половин година в Ню Йорк. Аз самата бях част от този екип и идеята беше да се наблюдава пазара по подбор, какви са му проблемите и тенденциите и какво може да се оптимизира. Бяхме решили, че не искаме да чакаме от Америка през Европа да дойдат иновации до нас, ами да идем на място и да видим за какво става въпрос и какво може да се имплементира и реши на място. Като стана дума за тенденции, бих искала да започна с една от най-спекулираните тенденции на пазара, ако мога така да се изразя, и това са притесненията на специалистите относно бъдещето на агенциите по подбор. Някои смятат, че трябва да се открие решение, което да усъвършенства индустрията чрез опростяване. Според тези специалисти, трябва да се намери начин, по който работодателите да се свържат директно с най-добрите крайни кандидати и да се избегнат свързващите звена. По нашето проучване и от данните, които ние получихме обаче, такова бъдеще не се очаква. И ще ви обясня защо. Аутсорсингът като тенденция е стартирала доста отдавна, още по времето, когато хората са открили специализацията. Представете си 3 съседи на село, единият специализира в отглеждането на картофи и зеле, другия специализира в отглеждането на добитък, а третия има връзки в Китай и може да докара ориз. В края на деня и трите семейства имат на масата си капама, което е синергия от горе изброеното. Съответно, тази специализация е залегнала в основата на аутсорсването, което означава компаниите да осъзнават, че е нужно и правилно да влагат своите ресурси и време в централния си бизнес, в това, което ги движи напред, това, което те предлагат и продават на своите клиенти, а своите помощни функции да делегират на други компании, на които тези функции се явяват централни. И именно заради тази тенденция агенциите по подбор на персонал в България и по света просперират и се множат, защото има нужда от такива услуги. Друга тенденция, която се обсъжда и на чуждите пазари и на нашия, е, разбира се, загубата на ценни кадри, особено в България, за чужбина при отворените граници на Европейския съюз. Разбира се, проблем има и ценни кадри не достигат, но те никога не са достигали. И хора, които знаят добре пазара, ще разберат следващите данни, които ще покажа. Но преди да ги покажа, бих искала да цитирам един англичанин, който този декември каза, че когато се отворят границите на Англия за България, с първата вълна ще дойдат 15 милиона. И тъй като, за съжаление, ние сме само 7 милиона, ще трябва да ни изчакат няколко десетилетия, да си народим още 8 и тогава да ни приемат с отворени обятия. Общо взето този англичанин може би се изразил: дами, какво правиме на тази презентация? Да ходиме да раждаме деца. Съответно, данните, които исках да ви покажа, са, че отворените граници от Европейския съюз не пускат поток от хора само в едната посока. Те са и в двете посоки. Какво имам предвид? Че над 12 000 европейски граждани работят в рамките на България. Тоест има работодатели, които са предложили нещо, което да ги привлече да дойдат тук. 2 или 3 пъти повече са тези от извън Европейския съюз, Русия, Украйна и други държави. Освен това, над 155 000 души получават заплатите си от чужди компании. Това значи, че ние имаме ценни кадри, които те искат да наемат, отворили са офис тук и всъщност наемат хора тук за бизнесите си в другите държави. Освен това, за последните 5 години у нас са завършили около 226 000 висшисти, от които поне 60% заслужават дипломите си и от които 70% поне остават в България. Има наистина сериозен проблем, но то е в индустрията
по-точно той е в медицината. Там наистина половината се изнасят да работят в чужбина. Но в IT сектора 70% остават в България. Освен това, 2 от 5 или 40% от тези, които учат в чужбина, искат да се завърнат в България, след като приключат обучението си, а останалите биха обмислили въпроса, ако им се предложи нещо, заради което да се върнат. Всъщност, обобщението от цялото това нещо е, че фокусът трябва да не е затварянето на границите, за да не бягат хората, ами трябва да бъде фокусът на компаниите, правилният фокус върху това какъв специалист точно им трябва и какво да предложат, за да го привлекат. Ако си отговорят на тези два въпроса, то те могат да открият и да задържат съответния ценен кадър. Като стана дума за задържане на кадри, следващата тенденция, която искам да спомена, е една тенденция, която от специалистите се смята, че ще бъде от значителна важност в бъдеще и то единодушно, което много рядко се случва сред специалистите. И това е, че отношението към човешкия фактор ще се промени. Няма вече хората да се разглеждат като ресурс или като клетка в Excel файл, ами ще бъдат разглеждани като движеща градивна единица на бизнесите. Хора, които ако бъдат развивани, мотивирани, възнаграждавани и обучавани, могат да дадат много повече от себе си, отколкото нужния минимум, за да не бъдат уволнени. Всъщност, отношението към човешкия фактор ще се промени от гледна точка на всички HR специалисти, да? Как това се връзва с факта, че все повече компании, особено западни, използват метода на калибриране при оценка на персонала? Това не превръща ли се положително в екселски мерки? Това е реално за оценка на персонала, т.е. да могат компаниите за себе си да знаят, ако има някой, който по никакъв начин не се връзва с тяхната култура и с това, с което се занимават. Това е до някъде метод за отсяване. И за съжаление това също е тенденция, която има на пазара. Т.е. компаниите искат максимум ефективност. Но те също са разбрали, че за да постигнат ефективност, могат да го направят и чрез мотивацията, и чрез възнаграждението. Затова това отношение всъщност се променя към тази гледна точка. Първо, както вие казвате, да отсеят важните и истински ценните кандидати и след това, вече променяйки отношението си към важния кандидат, всъщност да получат неговия потенциал. Но важният кандидат също да бъде калибрация. Да, самия кандидат, да, ако ви разбрах правилно в самите. Добре. Тук съм да видя, да. Това може да ви се струва, на някой може да ви се струва като логично продължение на тенденциите до сега. Тази промяна на отношението към човешкия фактор, но също е факт, че съвсем до неотдавна това не е било така. Съвсем до неотдавна на работното място хората са били наказвани, ако започват да вършат нещо по-ефективно или откриват иновация. И това е било, защото се е вярвало, че ако днес можеш да вършиш нещо по-ефективно, то ти си можел и вчера, но те е мързяло и не си се старал. И за старото нестарание хората са били наказвани. Това днес звучи изключително остаряло и глупаво, но по същия начин остарява и сегашното разглеждане на персонала като клетка в Excel файл. Начин това да бъде показано също нагледно е с, например, извънработните екипни занимания или така наречения тимбилдинг. Просто като пример. Ще изхождам от опита на компания Amaze, която се занимава с развитието на човешките ресурси и има богато портфолио в развитието на човешкият ресурс и организирането на тимбилдинги. Съответно, от този опит може да се твърди, че инициативи като тимбилдинг и други възможности за мотивация откъсват служителите от работната среда, поставят ги в неформална сфера, където те със своите колеги могат да намерят общи интересни теми. Или ако такива съвсем няма, то поне могат да изградят общи спомени, които в последствие да помогнат за тяхната комуникация в офиса. Освен всичките плюсове, които могат да се изброят за един тимбилдинг тук и за които съм сигурна, че сте чували и преди, най-важното е, че хората чувстват, че компанията е готова да задели средства и време, за да осигури забава или извънработна дейност за тях и по този начин те увеличават своята лоялност. Появява се друг вид стимул, появява се желанието за работа, появява се благодарност и, както вече споменах, лоялност. Нека да ви дам един пример. Представете си, че това хартиено топче е ваш служител, а тази линия са неговите задължения в офиса. Ако една фирма разчита единствено на материалният фактор или на това човека да иска своята заплата и бонуси или страха да не бъде уволнен, това е достатъчно вашия служител да балансира над линията, понякога не, колкото да не падне от нея
да не се провали, да не бъде уволнен, той дава своя минимум. Но ако вие мотивирате този служител по съвсем различен начин, ако влагате в него средства, и то не само материални, неговите задължения в офиса се превръщат в цел. А начина, по който вашия служител постига съответната цел, е нещо много по-ефективно, много по-бързо и много по-точно. Това беше кратка илюстрация на мотивацията, но след това кратко лирическо отклонение бих искала да продължа към подбора на персонал, понеже важно е да мотивирате хората си, но преди да има кого да мотивирате, преди да мотивирате, трябва да има кого да мотивирате. Връщайки се към пазара по подбор на персонал, бих искала да започна с това, че има още една тенденция за оптимизирането. За оптимизирането, подобрението, технологиите или така наречените иновации. Когато стане дума за иновации, доста хора са първоначално скептични. Това е защото иновацията води промени в сфери, които и така работят. Или както обичаме българите да казваме, кът работи, не пипай. Но, да кажем, преди време, когато са измислили първата кола, хората са били достатъчно доволни, че има вече какво да ги превози от точка А до точка Б, което не е единичната конска сила, позната до момента. Но тази временна задоволеност на поколенията не е попречила на хора като Елон Мъск, например, да създадат електрическата кола Тесла, която вдига до 100 км в час за 4 секунди, изминава 500 км с едно зареждане, което е отнело 40 минути. И да използва продажбите от тази кола в Америка, за да подготви мисия по заселването на Марс през 2020. И всичко това, което казах, не е фантастика, а е реален проект. И хора като Елон Мъск, които създават подобни иновации, всъщност са причината, фразите, които ще ви покажа на следващите 3 слайда, да не ни се струват днес абсолютно абсурдни, смешни и нелогични, както са се стрували на хората преди 30 години. Помислете си какво точно е означавало за вашите баби и дядовци преди 30 години да им кажете, че телефонът ви вече има камера или че можете да гледате филм на телефона. Или какво е означавало за тях да не можете да си влезете в пощата. Всички тези иновации не са резервирани единствено за технологичния сектор. Иновации могат да се случат и на индустрия, като тази по подбор. Нека да ви кажа за... Той е като тенденция, но тенденциозен проблем в индустрията по подбор и в България, и в чужбина. В тези индустрии има много играчи. Разбира се, не сравнявам количествено Англия и Америка с България, но този проблем присъства навсякъде. Да кажем, че аз съм мениджър човешки ресурси и искам да запълня свободна позиция. Имам 3 варианта. Сега вече са 3, бяха 2. Първият вариант е да свърша всичко сама, да подам изключително много обяви, да получа стотици автобиографии, да прегледам всичко, включително молбите и обажданията от роднини и най-накрая да избера няколко кандидата, които може би да интервюирам и които може би да са подходящи. Губя доста време в това и доста ресурси. Другия ми вариант е да работя с агенция по подбор, която е специализирана в това, знае какво прави и има опит в индустрията. Но първо аз не знам на коя агенция да се доверя точно и коя агенция има най-подходящия за мен кандидат. Освен това, както споменах, ще ми отнеме ресурси да я намеря, а и ексклузивните договори, с които се работи, са до някъде ограничаващи. От гледна точка на агенцията по подбор се влагат много ресурси и време в това да се намират нови проекти, нови клиенти, нови позиции за запълване. Като всички тези ресурси могат да бъдат вложени в тяхната централна функция, в това да открият човека, да запълнят съответната позиция и да получат съответното възнаграждение. Има нужда от универсален канал за бизнес развитие и за двете страни. И сега ще опитам отново накратко да ви го илюстрирам. Представете си, че това е индустрията по подбор в България. Може да го видите и на видеото отзад. А това са всички играчи на пазара, т.е. фирми и агенции по подбор. Някой е избягал от пазара, но какво да се прави? Както виждате, има изключително много играчи на пазара, които нямат достъп едни до други.
Единствено тези, които са непосредствено едни до други. Но тази компания тук не знае, че тази агенция тук има идеалния за нейната позиция кандидат, а агенцията не знае, че компанията търси. Нужно е решение, което да оптимизира проблема, да оптимизира пазара и да вдигне тези бариери от икономиката и от пазара по подбор. Това ще позволи на всички играчи да имат достъп едни до други и да имат свободен канал за бизнес развитие. Такива решения сме наблюдавали вече в Америка. Този проблем е ясен и там и те са намерили различни начини, по които да го решат. Но както споменах, отказваме да чакаме да дойде това и до нас и решихме да го направим сега. Новата платформа, която всъщност решава проблема, е така наречения HireHive BG. Това е платформа бизнес-то-бизнес, която свързва работодателите и агенциите по подбор по абсолютно иновативен начин. Позициите се запълват много по-бързо, отваря се достъп до пазара и има полза за всички страни. Като под всички страни имам предвид, че печелят и трите страни на монетата, защото нашата монета има три страни. Едната е работодателя, едната е агенцията по подбор и кандидатите, защото те намират позиция много по-бързо. За да илюстрирам всичко отдолу нагледно, ще помоля моята колежка Мария да ви разкаже малко повече за това как изглежда тази платформа от гледна точка на работодателите. След което накратко ще ви го обясня от гледна точка на агенциите по подбор. Моля, запознайте се с Мария. Здравейте! Запознайте се с Мария. Тя е успешен HR менеджер в своята компания и пред нея стои важна задача – да намери най-добрия кандидат за освободила се позиция. Досега Мария е имала два избора – да свърши всичко сама, като публикува множество обяви, получи стотици автобиографии, обаждания и молби, прегледа цялата информация и открие може би няколко потенциални кандидата. Или да работи ексклузивно с партньор, което най-често е свързано с високи такси, големи срокове на изпълнение, ограничен достъп до талантите на пазара и не гарантира добри резултати. Вече Мария има нова опция и това е HireHive, иновативна и безплатна платформа за подбор, която позволява на Мария да определя цената, да минимизира сроковете за подбор и да получи достъп до истинския потенциал от таланти. Вече в безплатната платформа на HireHive Мария публикува свободната позиция, задава нейните характеристики и сама определя цената, която е съгласна да плати при успешно запълнена такава. Позицията е видима за всички одобрени агенции по подбор на платформата, като данните и контактите на Мария остават първоначално скрити. Заинтересованите агенции заявяват желание за участие по проекта, Мария преглежда техните профили и избира тези, които желаят да работят по позицията й. Одобрените от Мария агенции качват в системата най-подходящите кандидати, Мария ги преглежда и набелязва тези, които иска да интервюира лично. За впечатляващо кратко време запълва свободната позиция с най-добрия кандидат измежду одобрените агенции. Мария е иновативен менеджер и за нея подбора на персонал вече не е онова главоболие, което тя познаваше. Ако вие сте менеджер човешки ресурси, посетете нашия сайт и се убедете сами, че индустрията по подбор навлиза в нова ера. Благодаря, Мария. Това беше от гледна точка на работодателите, а сега да направим илюстрация от гледна точка на агенциите по подбор. Нека да кажа, че аз съм HR менеджер в компания, международна компания, базирана в Габрово, която комплектова и създава вицове и смешки, примерно. И да кажем, че най-печелившия ни отдел, който е отдела по създаване на вицове за блондинки, да ме извиняват всички колежки блондинки, менеджера на този отдел, както разбрахме съвсем наскоро по новините, Гвен Стефани, е бременна и излиза в майчинство. Което означава, че аз трябва да намеря кандидат, който да заеме нейната позиция. Както разбрахме, един мой вариант е да свърша всичко сама, но тъй като нямам достатъчно контакти в Холивуд, най-вероятно няма да мога да намеря добър заместник. Другия вариант е да работя с агенция по подбор, но трудно ще намеря правилната агенция, отнема време за преговори и освен това не съм сигурна точно кой има възможност да запълни позицията най-бързо. С това аз ще използвам платформата HireHive или безплатния ми профил вътре, където не е нужно да свалям софтуер, всичко е онлайн. Просто влизам на сайта на компанията. След като съм се регистрирала просто с потвърждение на имейл, влизам в вход и влизам в системата. От тук от системата мога да задам нова позиция, да публикувам, като в моя случай позицията е управител отдел вицове за блондинки, индустрия вицове и смешки, основни задължения да служи за вдъхновение на производствения процес, образование и квалификации по възможност да няма, понеже пречат,
Пол без претенции, личностни характеристики, руса, нюанс без значение, чувство за хумор, с контакти в Холивуд. Заплатата планирам да е между 3500 и 4000 и тъй като пазара върви, че на агенции се плаща от 1 до 3 позиции, съгласна съм и ми е в бюджета да платя на агенция 6000 лева, за да намери съответната позиция. След като публикувам новата позиция, тя излиза при мен в активни позиции, а всички агенции на пазара я виждат, без да виждат първоначално моите контакти, за да няма излишни обаждания и имейли, ако аз не желая това. След като агенциите прегледат позицията, виждат обявената такса и тези, да кажем, 10 агенции или 20, решават, че таксата ги устройва, имат какъв кандидат да предложат и кандидатстват, заявяват желание да работят по моята позиция. Да кажем, че 10 от вас са заявили желание. И сега ще помоля тези от вас, които около себе си намериха оранжевите папки, на които пише, че моля ще им трябва на ръководителя, т.е. на говорителя след малко, да вдигнат ръка. Няма да искам нищо повече от вас. Добре, да кажем, че вие... Колко сте? 3? 3. Добре. Да кажем, че вие, трите, сте представители на агенции, чието профили аз съм проверила и които съм одобрила да работят по моята позиция. След като ви одобря от кандидат агенции, вие отивате при мен в одобрени агенции и имате възможност вече да качвате в системата кандидати. Тези папки са всъщност вашите кандидати, които вие заявявате за позицията. Само да взема вашето име. Яна. Елена. Да, ето. Аз ще запиша вашето име. Велислава. Добре. Велислава. Вели, може ли да? Добре. Че нямам толкова място на лището. Така, след като съм ви одобрила като агенции, разглеждам кандидатите, които качвате през системата. Да кажем, агенция Яна е качила следните кандидати. Да видим за позицията. О, прекрасно. Така, един кандидат е Кейт Хъдсън. Добре, руса, става. Мога да прегледам нейното CV, мотивационно писмо, препоръки. Следващ кандидат Алекс. Да кажем. И Брат Пит. Добре, това вече ми харесва. След това агенция Елена е предложила, виждам, Мария Шарапова. Също не е от Холивуд, но руса е. Става. И агенция Вели е предложила Никол Кидман. И да видим, мисля, че имаше още една позиция отзад. Да, Крис Зилка, примерно. Съответно, след като прегледам аз кандидатите и техните CV-та, мога да избера кого искам да интервюирам. Интервюирам, да кажем, Мария Шарапова и, о чудо, Брат Пит. И след което избирам кого да наема. Ако съм намерила идеалния кандидат, наемам го. Съответно, изпращам предложение за работа на Брат Пит. Той, разбира се, го приема. И се получава, че аз бързо и ефективно съм запълнила своята позиция с най-добрия кандидат. След като запълня позицията, това беше от агенция, няма да видим, агенция Яна. Агенцията получава своето възнаграждение за запълнената позиция, която аз преди това съм обявила в системата. Това е от гледна точка на агенциите. Платформата е създадена да донесе ползи и на работодателите, и на агенциите. Работодателите бързо запълват позиции, работят с много агенции, имат достъп до много кандидати, сами определят цената и имат контрол над процеса. И освен това всичко се случва онлайн. За агенциите има невероятен нов канал за бизнес развитие, където просто има изложени позиции, харесайте си, харесайте такса, запълвайте, взимайте възнагражденията. И това е платформа, която е създадена специално за българския пазар. Тоест тя не е заимствана от никъде. Просто екип млади професионалисти се взеха със създаването и я създадоха тук и за българския пазар. Опита е базиран от опита на американския пазар, както вече споменах. Там има решения за съответния проблем, за който вече говорихме. И оттам идва идеята, че този проблем всъщност може да бъде решен. Не сме чакали решение оттам, създадохме го сами. И днес всъщност е официалният старт на платформата. Тоест днес е рождения ни ден и от днес тя вече е активна. Идеята е, че предварителните разговори, които имаме с някои агенции работодатели,
довеждат до това, че те вече, заедно с тези, които след тази конференция също проявяват интерес, могат да се регистрират безплатно онлайн. Ние ще се свържем с вас и ще активираме вашите профили съответно. И другото, тъй като това е инициатива на Amaze, компанията, както споменах, която се занимава с тимбилдинги, сме предвидели 3 целодневни тимбилдинг награди, безплатни, за 3 от най-активните участници в платформата. И тъй както HireHive BG ще оптимизира индустрията по подбор и ще бъде всичко точно право в целта, така и аз няма да ви държа всичките 45 минути, ами приключвам на мисля, че някъде около 30-та. Всичко е оптимално и оставам малко време за въпроси.